Първият въпрос, че няма отново излъчване в онлайн, но така де. Така. В поканата пише: водени от убеждението, че разработването и прилагането на бюджета са част от най-важните решения за бъдещето и трябва да се взима с активно участие на гражданите. Следните забележки бях направил още 22 година. Поканата за обсъждане не е публикувана на заглавната страница, за да се види от всички, а на вътрешна страница. Значи, ако някой не ти каже, че има, няма как да го разбереш. Нали, по принцип е така. Няма, нали, пост във Фейсбук като основна трибуна, нали, така, на достиженията на администрацията, което също значи, че не можем да го видим. Събрали сме се в тази заличка тук, което, нали, в никакъв случай не говори за някакъв много голям интерес към това събитие от хората, а то няма и как да бъде в работно. Моля? Така. Ами, знаете как е транспорта, нали? Не знам кой в работно време от община Родопи може да дойде на това заседание. Така омразната община Пловдив ги правише поне от 6 часа след работно време, а пък сега даже ги мисля, че ги правят в събота, за да могат хората да действат. Нали? Това е отношение към сериозността. Нали? Казваме, че е един от най-сериозните неща бюджет. Да. До сегашните заседания, на които съм бил, никога не е било приемано предложение от участвали граждани. Нали? Поне от тези, които аз съм бил. Ако има такова, да ме поправете ме и се извинявам. Така, второто нещо, което пише в поканата, материалите са изложени на таблото в общината. Ясно е, че е законово изискване да има, нали, такова табло и да бъдат изложени, ама няма да е зле да го погледнете на излизане, да видите на какво прилича таблото на общината. Значи, не, така да е. Нали, всеки има свое виждане за нещата, но така или иначе господин Михайлов и господин Маринов са известени за много лесен начин. Нали, тези известявания, всичко да става. Нали, с всеки с абонамент на сайта, елементарно, бързо, лесно, нали, ако искаме да го правим. Нали, но така. Не знам защо не го правят, нали, това нещо, защо не го допускат да бъде направено. Сега лично аз две причини виждам в тая работа. Едното е, нали, че някакси куца от към пиар. Нали, тук нищо не се прави без да е някакъв пиар да има в него. Нали, това е моето мнение. И другото е, предвид излъчванията в Twitch, които бяха така отчетени като голям принос, нали, мисля, че нямате визията за тая работа. Нали, сега, и преди съм го казвал, и в YouTube може да има излъчване, и в Facebook може да има излъчване. Нали, иначе излиза, че хората от община Родопи са най-големите геймери на света, защото в Twitch се извършва само гейминг. Нали, общо взето 99% от случаите, и не е редно да се криете зад ОРАК, нали, защото ОРАК не се занимава с видеоизлъчване и стримване. Те се занимават с интернет и мрежова свързаност. Нали. Съвсем различно е, но така де. Нали, така сте го видяли, така сте го направили. Така. Сега, по отношение на точка 3, нали, капиталовите разходи по селата в бюджета бяха качени по-късно, не бяха на 15. Лично аз ги търсих и не ги видях. Нали, мисля, че в петък бяха качени. Ако не е така, се извинявам. Не съм ги видял. Ако е така. Така. Предвид казаното, мисля, че бюджета, нали, също така има един основен проблем. Бюджета отново се публикува в Excel. Ако вие сте новия шеф на финансите, би трябвало да знаете как се правят справки, нали, на база предходен период, следващ. В PDF няма как да стане. Прави се в Excel. При предишното обсъждане, нали, в предишните бюджети бяха казали: окей, госпожа Стефанова, ще помислим, ще видим, ще направим. Нали, обаче, нали, пак така. Така че какъв точно анализ, аз не мога да... И как точно е достъпно, не мога да го разбера. Самото обсъждане
е организирано по такъв начин, че да не присъстват хората и не присъстват. Виждате колко сме в залата. Нали? Защото всеки просто е на работа и пак казахме, няма онлайн излъчване, няма запис на онлайн излъчването, няма нищо. По отношение на основните цели и приоритети за 2024 година, записано е повишаване на фискалната устойчивост на общинските финанси в дългосрочен план. Нали? Значи, ако може някой да посочи къде в бюджета са предвидени средства за повишаване на тази фискална устойчивост. Понеже се говори за дългосрочен план, нали? Знаете, че над една година в финансите, когато се каже дългосрочно, нали? Планирате ли теглянето на нов кредит следващите години? Задавам този въпрос, защото в предходния мандат видяхме доста спорна практика на големи обещания за капиталови разходи, които в крайна сметка не се изпълниха от заложените приходи, както бяха планирани, защото приходите бяха постигнати едва на 56%. А в последната година от мандата се изтегли кредит, за да се изпълнят тези обещания. Именно тези средства са все още неразплатени и се прехвърлят в бюджета тази година. Нали така? Или бъркам нещо? Добре, хубаво. Така, да. Тук питам, предполагам, защото нямам, нали, пак казахме данните. Така. Тоест, виждахме нереално залегнали приходи през годините, съответно изпълнение на бюджета и в последната година изпълнение на обещанията със средства от заеми. Нали, значи, планирате ли и подобна схема тази година, макар че по-надолу съм отговорил, че най-вероятно няма да е тази година така. Второ, подобряване на бизнес средата. Значи, отчели сте го като основен приоритет на този бюджет. Може ли някой да посочи къде в бюджета са предвидени средства за подобряване на тази бизнес среда, което фигурираше като намерение и в предходните бюджети? Ако наистина има подобрение на бизнес средата, това значи, че данъчните приходи би трябвало да растат. А вие залагате по-ниски приходи в сравнение с предходния бюджет. Мисля, че 2 милиона лева са. Нали, не мисля, ми са толкова. Изобщо тук нещата не се връзват, не само тук. Нали. Подобряването на бизнес средата води до по-високи данъчни постъпления, ние залагаме по-ниски. От една страна. От друга, кои дейности, които финансирате, очаквате да доведат до подобряване на бизнес средата? Нали, от целия бюджет. Явно туризъм няма да е, защото и там има заложени спад с 30%, около 30% плюс-минус нещо в приходите от туристически такси, така че туризъм, нали, го оставяме на страна, нали, нещо друго. Нали. Може ли някой наистина да покаже в бюджета, който участва в неговото правене, къде в него са тези разходи, които ще доведат до повишаване на бизнес средата? Реализиране на проектите по националните програми и с европейски средства. Към 6-ти месец на миналата година имаше планирани 500 000 лева постъпления, бяха постъпили 0. Говоря към 6-те месеца на миналата година. Има го в отчетите. Нали, въпросът тук е как мислите и кое ви дава така мотивацията, че тази година ще е по-различна от предходната. Така. В новия бюджет се наблюдава една обезпокоителна тенденция, както казах. Предвидени са намаляване на постъпленията от данъци с над 2 милиона лева, което е странно. Нали, най-лесно се забелязва с данъците от недвижими имоти и автомобили. Сега, не знам дали въобще трябва да го говорим това, нали, защото такива неща се правят, но те са много лесни, предвидими и лесно събираеми. Нали, знае се точно колкото са автомобилите, точно колко е данък. Не могат да варират с 30%, хора. Няма как да варират с 30%. Вие знаете най-добре от всички колко автомобили имате и каква ви е данъчната ставка. Ако ще я намалите, е едно. Нали, в смисъл, да, вие ще го обявите, сигурен съм, че всички щяхме да го знаем. Нали. Обаче, нали, не можеш автомобила да отидеш и да минеш преглед, ако не си платил данъка. Тук даже не говорим и за някакви усилия от общината да събере този данък. Но в бюджета е наложено намаляване на събираемостта от този данък с 33%. Така. Също и при недвижимите имоти. Там са планирани около 60% по-малко приходи спрямо предходния бюджет. 60% по-малко приходи. Аз не знам, тия имоти, нали, данъците ли ще сваляте или ще бутаме имотите на хората? Какво ще правим? Нали, къщите, за да не се плаща този данък. Няма как да не го съберете, няма как да го заложите толкова нисък. Нали, това не е нещо, което да изхвърчи и да го няма. Нали, или продажби от недвижими имоти. Нали, да, може да се случат, може да не се случат, но тук нямате, не, тук имате местен данък. Прогнозируем на 100%.
Така, и последно искам да кажа, че общото впечатление е, че сте планирали по-ниски приходи, за да получите излишък по някои от тия пера. А когато се получат като излишък, нали, те няма да се харчат в рамките на този бюджет с тези решения, които днес ще вземем. Това е практика в бюджета, който е националния и която практика беше така доста добре заклеймена в един от докладите на Европейската комисия. Нали? Но така де, в смисъл това е ситуацията. Освен да не ви отизчавам повече, 10 минути и 25 секунди. Благодаря ви.